Здравейте, аз съм Мини. Диетата.com ви дава шанс да разработите с вашата индивидуална диета. Попълнете теста и така ние ще получим цялата необходима информация за вас. Вашата възраст, тегло, височина, ханш, талия, храните, които обичате, както и навиците ви и начина ви на живот. Така ние ще изчислим процента на телесните ви мазнини и заедно с информацията за физическата ви активност ще изработим най-добрия хранителен режим за вас. Като ви дадем възможността да сваляте до 2 кг на седмица и да задържите теглото си след това. Вашата индивидуална диета е съобразена с продуктите, които харесвате. Отслабнете сега без да гладувате. Докато попълвате теста, избирайте колкото можете повече продукти, за да може диетата ви да е най-разнообразна. Вашата единствена задача е да спазвате стриктно предписаните количества и храни, които ви даваме. В сайта можете да намерите различни диети, упражнения за отслабване и стягане, рецепти, калкулатори, също така и съвети за здравословен начин на живот. В най-скоро време очаквайте нашия форум, където свободно ще можете да коментирате за вашите резултати. Благодарим ви, до тогава очакваме вашите въпроси на посочения адрес. Желаем ви успех!